Здравейте, здравейте, аз съм Нойс. Това ще е едно леко представяне на каналът ми. Като за начало нека аз самият се представя. Никът ми е Нойс. Занимавам се с геймплей на Minecraft и League of Legends. Обичам редстоун системките. Обичам да си билдвам. В каналът ми ще видите доста поредички, като Minecraft уроци, Survival и Minigеймс. В момента се намираме в един от най-добрите Minigеймс сервери. Това е Hypixel. Ще оставя IP в описанието на клипа. Това е скинът ми. Какво да кажа? В каналът ми няма да видите giveaway, няма да правя. Може би ще питате защо. Повечето хора, повечето ютубъри по-точно, използват giveaway-те с цел по-бързо набиране на абонати, но аз този канал го правя за забавление, а не за абонати. Случайно ако някой реши да се излъже да се абонира за мен, то трябва да е заради геймплеят ми, а не заради някаква глупава томбула. И да, това е моята теория по тази тема. Мисля, че това беше всичко. Едно кратко представяне. Няма какво толкова да се каже. Обобщих набързо какво да очаквате в каналът ми. И общо взето това беше всичко от мен. Аз бях Нойс и до скоро виждане. Чао, чао!